Здравейте, приятели! Матмото е тук. Не съм си точно мат. МАД. Направо съм бесен. Излезъл съм да покарам малко колко е така да ми помине, защото имам си някакви финансови проблеми и затруднения. Днеска исках много да отида на тунинг шоуто, което се провежда всяка година в Експо Център София. Обаче познайте, няма кинти, няма заплата, няма нищо. Чакаме. Направо съм бесен в момента. Иначе тук опитвам едни различни гледни точки да направя сега. Мисля тук да използвам този селфи стик. След тия свински опашки сега ще ви покажа. Само да разкараме това червеното, защото може да влезе във веригата. Фак. Супер тъпо. Та, днес ще покарам много накъсо, защото, както казах, нямам заплата. Скъпаната фирма, в която работя, не плаща на време. Както и да е, днешното видео искам да го направя малко по-така айляшко. Вижте какво съм направил тук днеска. Закачих един селфи стик. Ето тук, с тая свинска опашка. Ето го, не знам дали виждате добре. И тествам някакви кадри назад, да видим дали ще станат готини. Щупи ми се щипката, която по принцип я ползвах тук на кормилото. Абе, общо взето направо положението е супер тъпо. Издухващо. Много ми се ходеше на това шоу, обаче те в момента се забавляват хората. Там аз тук. Но както и да е, днешното видео го правя, за да ви кажа, че следващата седмица пада се, значи в понеделник. Следващата седмица в понеделник по телевизия България On Air ще се излъчи моето участие в предаването директно. Понеделник, 18 юни се пада. Ако искате, можете да видите интервюто, което дадох за телевизията и да разберете повече неща за мен, за канала ми, за цялата идея и така нататък. Та, днешното видео го правя заради това, да ви кажа, че в понеделник се пада, повтарям пак, 18 юни от 6 часа вечерта, 18 часа, започва предаването директно по телевизия България On Air. Интервюто се фокусира изцяло върху канала ми, върху това какво правя, как ми е дошла идеята и така нататък. Няма да издавам повече неща. Надявам се, че ще го гледате по телевизията. А пък, ако случайно нямате възможност да го гледате, ще кача видеото в канала ми, така или иначе. След като се излучи по телевизията, разбира се, ще го кача и в YouTube. Така че това ще случи, може би, края на другата седмица. Сега качвам това видео, за да ви предупредя за понеделника и така. Така, искам да ви покажа какво се случва с ефтините мигачи. Вижте.
Ето тая част тук отдолу е изгоряла. Това е LED мигач, както виждате тук се изпотил, защото в поредния пол такъв обилен дъжд се напълни тук с вода, имаше влага. И сега тая долната част просто не свети, защото е изгоряла. Супер, сега ще ви покажа. Ето. Просто перфектно. Не си купувайте тия буклуци. Значи дал съм 55 лева за мигачи. Точно за този модел. Ето го. Сега няма да казвам от кой магазин съм ги купил, защото не е редно. Те хората ги продават. Ето как трябва да свети по принцип. Само че той издаде багажа вече. Не се подлъгвайте да си купувате неща от магазин. Просто не се подлъгвайте. Давате много пари, а тези хора от магазините ги купуват от такива... Вкарват ги не знам аз откъде, от някакви китайски сайтчета от сорта на AliExpress и пут... Айна на ку**а, вече ми писна на ку**а. И ни ги продават на нас. И ни казват, че са... На, те не са от ментаците, те не са от китайските. Не, не. Не, ама да. Прецакан съм. Това нещо го купих от същия магазин за 25 лева. Протектор за резервуар. В интернет знаете ли колко струва? 5 лева. И аз понеже съм глупак и вярвам на всички, давам 25 лева за това нещо, което всъщност струва 5. Направо съм бесен днес. Направо съм откачил. Всеки иска да те цака. Да ти го сложи по някакъв начин. Та да ти е хубаво. Искам да ви кажа просто да бъдете внимателни. Какво си купувате и какви пари давате. Както виждате, аз съм се увътрил в момента с едни 55 лева, защото сега не мога да си купа един мигач. Трябва да си купа 4. Това означава, че пак трябва някакви кинти да се хвърват. И... Супер неприятно е, защото са на 2 месеца тия мигачи. Значи един по-сериозен дъжд и видяхте какво става. Вие откъде си пазарувате? Всъщност, я ми кажете, вие... Да, аз последно. От интернет ли пазарувате или просто вие се хвърляте в някакви магазини като мен? Може да ми кажете долу в коментарите. Това мигач ли? И ще чакам някой да ме види. Успех. Всъщност, знаете ли какво? Ще ви кажа откъде съм ги купил, за да не се прецаквате и вие. Те мигачи са купени от Z-Moto. Нередно е да се продават такива китайски ментации за оригинали. Просто няма как този мигач да мине за оригинал. Не може при първия дъжд да влиза вода и той да изгори половината, да светят само 3 ледчета от горната лента. Говорих лично със собственика, мисля, че се казва Пепи, и го питах, защото тия мигачи съм ги виждал в разни обяви във Facebook. Казах ви за какви пари върват. 4 бройки излизат около 30 лева, може би 25, не съм сигурен. Аз ги купих от магазина за 55 лева. Даже помна точните думи на собственика на магазина. Той ми ги продаваше за 60 лева и ми каза, айде, понеже си последен клиент, нали, за днес, ще ти ги дам на 55. Братле, ти на 40 да ми ги беше дал, пак щеше си на кяр. Протектора, който ви го показах, също го купих оттам за 25 лева. Видях го същия в интернет за 5 лева. Значи представете си за какви наценки става въпрос. И то поне да беха качествени нещата, то всичко е скапано. Така, протектора се още държи, защото го залепих много готино. С ушуари още там, какви ли не неща. Някога като се разлепи живот и здраве или като тръгна да го сменявам, ще ви покажа как се сменява точно протектор, защото това е важно. Както и да е. Не пазарувайте от Z-Moto. Точка. Аз поне няма да пазарувам.
Сега ще прибирам вкъщи вече. Искам по-късно да се видя с приятели и да пием по бира, малко да релаксирам, защото днес като цяло ми беше много скапан деня. Предния път тук ви показах змията, помните ли? The fuck? Fuck you! Не обичам змии. Всъщност се оказа, че това е било смок. Обаче, какво ще кажете? Друго си е с мотора, нали? Друго е така. Да навиеш и да се изстреляш. А съвсем друго е да въртиш педали и да се мъчиш. Няма лошо, няма лошо. Както казах в предното видео, спортувайте. Раздвижвайте си кръвчицата, дами и господа. Особено ако сте малко така по-към моята възраст, аз съм вече на третия етаж, така да го кажа. На 32 съм, но се чувствам като на 23. Не ми пречи нищо. Това беше днешното видео, дами и господа. Изцяло информативно и малко хейтърско, може би. Но няма лошо в това. Емоциите са за това да ги изразяваме. Както и да е, днешното видео е изцяло с информативна стойност и цел, за да ви подканя да гледате участието ми в предаването директно по телевизия България On Air на 18 юни от 18 часа. Можете да гледате телевизия България On Air. Предаването се казва директно. В случая го откривам аз с интервю, което е фокусирано изцяло върху YouTube канала ми, Matmoto. Просто не искам да ви издавам повече неща, за да бъдат изненада. В случай, че го пропуснете и нямате възможност да го гледате, няколко дена по-късно ще го кача в канала ми и ще може да го изгледате и там. Сега ви казвам чао и до нови срещи!